Моя последен въпрос не знам колегата дали има последен, моя последен въпрос отново ще реферирам, с това започнахме, нали, протестите около закона за горите и заявката на ГЕРБ да се справи, цитирам по памет, с корупцията по високите етажи на властта. Аз съм гледал едно интервю с един от представителите на Организацията на свободните лесовъди, на свободна практика лесовъди и дървопреработвателната индустрия, малки фирми. Bullprofor се казва тази организация, в която човека, който даде интервю, мога на господин Цветанов да му изпратя информация по този въпрос повече, разказва, ще използвам израза, чудовищни неща за корупция в тази сфера. За злоупотреби на борсата, за кръг от фирми, които убиват малки и среден бизнес, за една група от... Не са ли тези, които в парламента публично казаха, че на всеки 3 камиона един крадат? Тези са от парламента, които казаха, че на всеки 3 камиона публично казаха един крадат. И където такива малки и средни фирми пратиха с 20 години и секоха горите. Въпросът ми е да го довърша все пак. Не знам коя е. Аз съм ходил като главен секретар покрай нашите районни управления, беше пълно с каруци, трактори, виетнамки или какво ли не конфискувани от тези, които с по 2-3 резачки отиваха и размазваха гората. Нека да си довърша. Нека и аз да си довърша. В края на краищата демокрацията не е всеки да си говори каквото си иска, а да го докаже. Те излизат и самите казват, че до сега, поради това, че са много и с една каруца отиват и използват главно ромското население, отиват, сечат, после им го взимат и го продават навънка. Човека говореше с конкретни данни, има го записано. Конкретните данни веднага на Цветанов и след един месец, като се видим, ще ти отговоря лично или той какво сме направили. Ми е следния. Но не искам така да се фърля от тези, не казвам, че всички са такива, но точно те 20 години под егидата на ДПС и на част от БСП рязаха горите на България. Поголовно. По време на моето управление 3 години са единствените години, които с 10 до 15% вече се е увеличила гората в България. Откъде на къде ще говорят такива глупости? Има факт, вие както цитирате разни фондации или смисъл сдружения, в Юростат официално пише. България е и още една държава имаше, която официално за 3 години гората се увеличила. Тези приятели наши от Орлов мост първо трябваше да кажат браво, че запалите гора. И сега послушайте ни, че това има съмнение за лобистки закон. За лобистки член един. Статистика включва и залесяващите се селскостопански земи, храсти. Тя не включва солидна, масивна дърва, само гора, само единствено. Но така не, че изказването на господина... След време стават големи дърва. Тази статистика не включва тях, защото там са земеделските земи. Там се води ливада и горски фонд. А цифрите са само за горския фонд, за това, което се води гора. Предпочитам този разговор да го водите с лесовъди, аз самия съм съвсем друг човек. Аз не съм лесовъд. Но въпросът ми аз не съм лесовъд. С нещо конкретно. Виждате, че отговаря на всички въпроси, но не съм лесовъд. Чета Евростат, в който казват, че са се увеличили горите. Как тогава някои казват, чудовищно изсичат горите? Значи един от двамата лъже. Въпрос, чудовищни злоупотреби, не изсичане на горите. Дайте ги злоупотребите. Ще ви дам линк към... Търгува се на борсата дървесината. Фанете борсата, кажете, ето идете, проследете. Ще изпратим на госпожа Арнудова препратка към това видеоинтервю. В него става дума за злоупотреби, борсови и в самия бранш. И онзи ден уволни главния секретар на Министерството на земеделието. Онзи ден го уволни. В сряда. Точно за подобни неща. Не можех да ги докажа, но съм убеден. Все пак господина застава с името си. И аз заставам с името си. Уволни главния секретар в сряда. Той е съвет. Моля да довърша въпроса все пак. Господина цитира... Началник кабинет. Извиняйте, не главния секретар, началник кабинет, да ми го направиш обещание да изпълня. Началник на кабинет. Въпросният господин от Булфор, господин Джоков, казва, цитира, на една среща в Министерството на земеделието и храните, господин Найденов го няма тук, нали, да потвърди или не, цитира, понеже нашия сайт се занимава и с политически изявления, ето едно такова изявление на депутата от ГЕРБ Емил Димитров. Той казва, България е наша, горите са наши, ще правим каквото си искаме с вас или без вас, обръщайки се към протестиращите и към хората от бранша. Как вие като премиер лидер на тази партия бихте интерпретирали това изказване на господин Димитров? Че тъпо и глупаво.
Истински се надявам да не го е казал. Повече от тъпня. Нямам друг... Ако го е казал, кое е наше? Гората е имало от турско време до... Все ще има. И ние я щадиме, пазиме и тя се увеличава. Затова и виждате колко горски пожари на мига ги загасиха пожарникарите из страната в тези нечувани жеги в момента. Хасковско, Димитровград, където и в цяла Европа. И в цяла Европа. Ние се бориме и я пазиме. Това са факти. А това, че някой мой депутат или министър или някъде някой може да се изсили, има го това и в менталитета. Затова пък вие може да регулирате това поведение. Но пък, аз за това и ви благодаря и виждате колко отговорно се отнасяме. И нали, искам да беря никакъв натиск. Не кажете, утре викнаха ги Цветанов, там Дянков, тук имаше вчера едно изказване. Нали, или каквото и било. Не. Ползвам ви за коректив от огромна помощ ни, защото аз не мога да ги следя всичките тези неща. Всъщност, вършите ни огромна услуга и работа, слагайте ни тези въпроси и тези приказки. Ние ще ни помогне и утре, като ги викна тук да ги чуя и Емил Димитров и всеки дали се казва или не, да ги пратя го заказва и отидат се извинат нагоре. Ако са го казали. Още едно обещание, че ако го е казал, ще се извини и ще го запише. Така че това е гражданското общество.